гостите! Здравейте, скъпи приятели, Густо Мия Велков. Намираме се на метри от Централна гара Пловдив. Разбрахме, че наблизо са нашите приятели пиняците, добре познати от два инцидента. Доста сте пили. Не сме пили доста. Той така и Аз съм пян. Ще си пян. Верно ли ще се открадаме нещо? Не, Това вино ваше ли? да. Колко изпихте? Малко 37. Една туба вино сте изпили. Не, 37. 37 литра. Да. За колко време? За момче. Диспли. Пинет. Отиваме за да разговаряме с тях по актуалните теми от последните няколко дни. Как сте? Здравейте. Здравейте, аз съм господар на ефира. Вие сте господар. Да, аз. Да. Познават ли ви хората по улиците така от последните дни? Всеки трети не познава. Всеки трети? Да. Всеки трети. Радват ли ви се хората така? Да, радват се и не снимат по главната, всякъде по GSM-те. И ние сме звезди на ефира. Като стана тази катастрофа в това боливар Руски и като казах, че бум, като парашют, че изчезна и хората пукат се от смяха. И ще идваме той момчето с колелото, като го пръсва един път с колелото и два пъти отгоре, е така, като парашют го спърли. Този нощ видяхме след един инцидент с една тенджера. Така бяха ви обвинили, че сте крали тази тенджера. Тази тенджера не е краната, просто моят приятел Златан, той се гледа. Аз съм чистоглед, момче. Не мога да види, той само взима тенджерата да види, обаче е на 5 метра от тата. Аз съм малко пян човек. Вие сте доста пиян, мириште на алкохол доста. Да, разбира се. От някакви музики долу. Айде, вие че ви викат лекари. Къде? Ние нека не познаваме. Ето ли, как ще ни познаете линейка? Ето ще се познаете с линейката, елате да ви познаете. А да бъде, дай ми ги. Моля? Дай ми ги. Гледате ли господаря на ефира? Гледам. Адреналинките харесват ли ви? Горе. Интересува ли ви в момента има повече хетеросексуални или хомосексуални? Хетеросексуални. Вие сте ли подкрепили АБВ-то на Първанов? Що? Е така лошо мисли. Не. Световният ден за борба с спина, 1 декември, в началото на месеца беше. Вие се правите ли от време на време? Прави. Обаче с чужди, с презервативи. Къде ги намирате тези чуждите? Не падат си. Закъсали. Е, такива. Знаете ли какво представлява болестта спин? Да. Какво е това? Спин болестта, значи това знам го. Това е да раза нещо, ослабяваш, носът ти тече, грозен ставаш. От спина? Да, Спина. Грозен ставаш. грозен ставаш, ослабяваш се тихи едни образи. Сега при вас ще дойдем, бе. Какво мислите за Бойко Борисов? Какво лошо ви е направил на вас? Какво? Според вас, кое е събитието, с което ще се запомни и заминаващо за 2010 година? Първанов. Първанов. Да. Що? Гордо ступо. Кое е нещото, с което ще запомните изминаващата година? Ще запомним за Коледа. За Коледа да дадем малко винце, малко пожолка. Нали на 25-ти и Коледа. Кое е нещо, с което ще запомните годината, така? Най-важното събитие за вас. Коледа и Нова година. Какво биха препоръчали нашите зрители за коледните и новогодишните празници? Само за гряб. Много наши зрители питат как да се справят с махмурука. Вие какъв съвет бихте им дали? Махмурук. Кисело зеле, една газерна вода и се оправи. Добре, вие с махмурука как се справят? Моля? С махмурука как се справят? Много добре. Много добре се справят. Казвате ли се пари от на казаните? Достатъчно ще кажа. Достатъчно. Колко на ден може да стигне? Да без 6. 5-6. Стигат ли ви на вас? Лихо. Знаеш ли коледна песен? Ама как да го знам? Весела година. Коледа. Червените бутушки. Потропа дядо нас. Потропа дядо мраз. Подаръци ще има за всеки от сърце. За новата година да
Друс, Корце, Коша, погледнете какво ни няма там. Пожелаваме ви весело изкарване на коледните и новогодишните празници. За господарен ефир от Пловдив, Гостомир Велков.